Дам-дам-дам-дам. Госпожа Машкарова да донесе байрака. Моля участниците в майсторското управление да запомнят. Влез вътре с господин Илиев да направите едно показно, тъй като старта е от долната страна на поляната, състезателите по реда, по който ги съобщавам, да се наредят за участие. Радослав Христов първи, Михаил Иванов втори се явява, Живко Жеков трети, Марин Динов четвърти, Наско Миланов пети, Наско Миланов има и шесто участие и седми Васил Степанов. Моля да се насочат към началото на поляната. Господин Илиев, главен съдия, ще направи демонстрация на паркур. Я. Да. И как се справяше? Ти защо го хвърли, бе? Манго? Господин Илиев, готови ли сме да започнем? В момента да се подредят участниците по реда, по който ги прочетох. Първи Радослав Христов. Да се яви за майсторско управление с каруца, състезанието е за време. Втори състезател назад Михаил Иванов с кон Бончо. Трети състезател няма в тая. Първи на старта Радослав Христов с кон Вихър. Моля да видя флага на съдията. Готов ли е първия състезател Радослав Христов с кон Вихър? Пълно мълчание, това е добре. Съгласни сте, само дето го няма състезател. Радослав Христов с кон Вихър. На паркура Радослав Христов с кон Вихър. Ето се подиским да се готви на старт Михаил Иванов с кон Бончо. След него е Живко Жеков с кон Кирчо. Да. Те там правят Назарен. Трети състезател Живко Жеков с кон Кирчо. Четвърти Марин Динов. Марин Симеонов Динов, Кобила Марциела. Господин главен съдия. Още веднъж на локи-токито. Една минута 26 секунди за Радослав. Пардон, една минута и 24. Повтарям, една минута и 24 секунди за Радослав Христов. Намерихте. Господин Грозданов, помощник главен съдия, да каже има ли наказателни точки. Има една отбивка за надясно там. Използвайте си радиостанцията, моля. Не смисъл точно като излезеш от Михаил Иванов с кон Бончо, готов ли? Да. Там няма някъде спрях на едно зададено място. Господин Илиев, чакам включване. Добре, много се спускаш, слъж към деренците, долу в парк.
Да, нещо такова се получава. Михаил Иванов с кон Бончо на старт. Коня Бончо, да, коня Бончо. Готови? Имаме старт. Михаил Иванов с кон Бончо по паркур. Не бе, не се дам да взем тук. Следващ състезател Живко Константинов Жеков с кон Кирчо. Хайде, кон След него Кирчо. Марин Симеонов Динов с Марциала. Моля главния съдия да ни се обади за времето, за да го обясня. Аз да ги спрямо, маче. Чакай се. Айде, отиде! Аде, бе, пръста ли се изправи добре? Другото да сме. Говори оградата. Хайде, пак е. Те изобщо не играят честно сега. Какво се гонят там? Много голямо места имаш. Ма то с вашите размери няма да е трудно. Да. Тръгна, то самичък тръгна. Фалсар. Няма седмо, няма нищо направо. Не изобщо. Няма се рубри! Дай! Мангал. Що бягаш, бе? Качвай горе. Как са им вързали опашките? Той не може да се качи. Ага. Благодаря ви, кучето било на пешка. Това с... Фал старт, брат. Оп! Оу! Той коня не настъпва никога. Тъп То магari, млади по коня никога не настъпва. То на база. А магari, то настъпва на пистията. Абе, той е! Сапоги, ама... Не ги вървят през коня. Ръката иска да ми го мачка.